да те направя. Аз се оправя вече. Я дърпай, мани. Иска се запали? Да събираш гайки. Вземи на Дани ли? Първи той ги закъсва. Дай ми стана пуши без пари, гледай. Я ще разкъсва. Бати се едно си пуши от 3 години. Гледай ка дърпа. Да, кутикал. Да. Добре. Мога ще стане лошо толкова димба. Виж го ела тука. Ела тука, Някой такова. Тупи си ови. Дай ми се прави заварки. Дай па. Виж колко цигари мога да направят. Дай да прави заварка. Я през носа, бе. Пускам. Нож, бе. Ще я правя тъй. Аз кали не съм ги правил в Куба като бях и сега ще ги правя. Много е важно е този пръст, специално съм го отрязал за тази работа. Ете, трябва да чиста с него. Васи, ела помагай. С кой пръс? Аз нямам отрязан пръс. Аз имам да ти помагам. О, Генчо, ти трябва да правим улиците, бе. Моя. Ние смачка е много тъй. Да, Трябва да стане кръгла. Направо триъгълна стана. Ти Чакай ние сега. вързвахме с нещо. Ма ние вързвахме с нещо. Нищо не сме връзвали. Мачкахме аз трактора. Къде ти е запалци? Сигурно с огън трябва. Дай ручката. Не, го продължай. Чакай. Где бе? Кубинска. Кубинска от Дойренци. Всяка. Пробвай. Първо проба. Спрей да не снимай. Няма. Чакай да вземе спрей, де. Той има много такова, има много батерия. Има памет. Спрей, де, какво снимаш сега? Клипа, знаеш какъв ще е гаден? Ще чакаш 2 часа докато... Няма, после ще... Спри, бе! Не Не може, бе, не дей снимай. Айде, давай. Абе, Пали, бе! Пали, бе! Ще гръмли той? Няма. Не от буята, че ще се дръстиш. Ще гръмли този спрей у ръце. Гаси! Запали ли? няма запалиш, бе. За да върши. Яка ли е? Да е първата му, да е яка ли? Ма сега ще сетна ли са? Ще стане ли през деса? Ела, да, поле там цигара. Да, си е баш кубинска. Внимай. Без да готаш.
Де гълта, направо само през усе изкарай. Гаси, бе! Не де гълта, бе, само изкарай. Само изкарай през уса, не де гълта, бе. Ти ще мълчиш, казвам пуши. Той толкова види гласа. Изгазовуй се, изгазовуй се, стига. Бата си е баш кубинска човека, направо са олюти. Али искаш ли? Няма. Бе, кай дърпах она почва? Тя беше друга, бе. Тя тази поеца. Картона има от други. Аз стига смътни, мал, бягай. Ти я прибереш в джоба.